Бриан Танев добре го е инструктирал то от Дискордия да кара с 50 км в час. А тия скулите, що не го изпреварват? Не мога да разбера. Аз съм бавен. Не са. Ако бях с БМВ-то, изпреварвам и 4-те коли и камиона 100 пъти до сега. Ама... Добре, бе. Не е истина, не е истина, не е истина. Това да настигнеш Дискордия е някакво мъчение. Ама тия с леките коли не мога да разбера какво, що с път. Айде, да, изпреварвайте го. Една Е60-ка кара зад Дискордията, показа се, погледна и се отказа. А тук е прав участък, има видимост, има всичко. Его е, сега е завоя чак. Шейсей пети и натиска спирачките. И сега в Байра дава газ олигофрена. Такия специалисти са ги събрали в Дискордия. Вместо да набере инерция без газ да качи Байра, той набила спирачки и в Байра дава газ. Не е истина, не е истина. Аз пресрочих времето. Четири часа и 38 минути. Айде да видим тук сега, ако не го изпреварите, значи сте пълни нещастници. Това не е Дискордия, бе. Това е някаква готра ЛТД. Меса, мога да се кара спокойно. Готра ЛТД. Шофера не става на този камион. Не става. Аре.